пиян и нямаш книжка. Кой ще кара колата, този дет не може да кара. Кой? Що ще кара, щото някъде ще на закара. Айде му се кара да взема да кара. Каре. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Намерих автобус, намерих цяла гара, обаче не намерих кой колата ни да кара. Имах си китара, свирих си дандара, цитата ми цигара и болеше ме фара. Колата не е моя, колата не е твоя, не знам, не го познавам, качу ма зад завоя. Ей го, и шофьора не дойде. Тъкмо щях се качвам да карам без ръце. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Държи, люти, търпи, убий го не бара. Държи, реди, дори и да няма кой да кара. Тук при нас е размазана картината. Бас, Мичо, бас, газ, дула марината. Ръчна качна, върти стичи. При мен върви, при тебе работата си закучи. Е бил, че не се научи. Като не дава, няма как да получи. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Газ е рачка, слиза крива крачка. Схемата бачка, минава, има ли пачка? Кои сте ви, бе? Кой кара тази кола? Ви документи, лични карти имате ли? Бързо полицейската кола за проверка. Кашето кой ще вади, кой ще изкара. Ти хубаво ще вадиш, ма накрая кой ще кара. Дига се по шилка, гориво без нешилка. Идваш с колата, си тръгваш на носилка. Оси там, как ти беше името, бе, Тоси? Не знам кой ще кара, бат, чоро ще се вози. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Накъде да карам? Ти си пиян и нямаш книжка. Кой ще кара колата, този дет не може да кара. Кой? Що ще кара, щото някъде ще на закара. Айде му се кара да взема да кара. Каре. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Намерих автобус, намерих цяла гара, обаче не намерих кой колата ни да кара. Имах си китара, свирих си дандара, цитата ми цигара и болеше ме фара. Колата не е моя, колата не е твоя, не знам, не го познавам, качу ма зад завоя. Ей го, и шофьора не дойде. Тъкмо щях се качвам да карам без ръце. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Държи, люти, търпи, убий го не бара. Държи, реди, дори и да няма кой да кара. Тук при нас е размазана картината. Бас, Мичо, бас, газ, дула марината. Ръчна качна, върти стичи. При мен върви, при тебе работата си закучи. Е бил, че не се научи. Като не дава, няма как да получи. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Газ е рачка, слиза крива крачка. Схемата бачка, минава, има ли пачка? Кои сте ви, бе? Кой кара тази кола? Ви документи, лични карти имате ли? Бързо полицейската кола за проверка. Кашето кой ще вади, кой ще изкара. Ти хубаво ще вадиш, ма накрая кой ще кара. Дига се по шилка, гориво без нешилка. Идваш с колата, си тръгваш на носилка. Оси там, как ти беше името, бе, Тоси? Не знам кой ще кара, бат, чоро ще се вози. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара.
Не къде да карам? Ти си пиян и нямаш книжка. Кой ще кара колата, този дет не му и да кара. Кой? Що ще кара, щото някъде ще на закара. Айде му се кара да взима да кара. Каре. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара си, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Намерих автобус, намерих цяла гара. Обаче не намерих кой колата ни да кара. Имах си китара, свирих си дандара. Цитата ми цигара и болеше ме фара. Колата не е моя, колата не е твоя. Не знам, не го познавам, качи ма зад завоя. Ей го, дей го, и шофьора не дойде. Тъкмо щях се качвам, да карам без ръце. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Държи, люти, търпи, убий го не бара. Държи, рети, дори и да няма кой да кара. Тук при нас е размазана картината. Бас, мичо, бас, газ, дула марината. Ръчна качна, върти стичи. При мен върви, при тебе работата си закучи. Е бил, че не се научи. Като не дава, няма как да получи. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара си, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Газ перачка, слиза крива крачка. Схемата бачка, минава има ли пачка. Кои сте ви, бе? Кой кара тази кола? Ви документи, лични карти имате ли? Бързо полицейски клас проверка. Кашето кой ще вади, кой ще изкара. Ти хубаво ще вадиш, ма накрая кой ще кара. Дига се по шилка, гориво без нешилка. Идваш с колата, си тръгваш на носилка. Он си там, как ти беше името, бе? То си. Не знам кой ще кара, бат, чоро ще се вози. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара си, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Не къде да карам? Ти си пиян и нямаш книжка. Кой ще кара колата, този дет не му и да кара. Кой? Що ще кара, щото някъде ще на закара. Айде му се кара да взима да кара. Каре. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара си, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Намерих автобус, намерих цяла гара. Обаче не намерих кой колата ни да кара. Имах си китара, свирих си дандара. Цитата ми цигара и болеше ме фара. Колата не е моя, колата не е твоя. Не знам, не го познавам, качи ма зад завоя. Ей го, дей го, и шофьора не дойде. Тъкмо щях се качвам, да карам без ръце. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Държи, люти, търпи, убий го не бара. Държи, рети, дори и да няма кой да кара. Тук при нас е размазана картината. Бас, мичо, бас, газ, дула марината. Ръчна качна, върти стичи. При мен върви, при тебе работата си закучи. Е бил, че не се научи. Като не дава, няма как да получи. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара си, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай дам да кара се, някъде ще на закара. Газ перачка, слиза крива крачка. Схемата бачка, минава има ли пачка. Кои сте ви, бе? Кой кара тази кола? Ви документи, лични карти имате ли? Бързо полицейски клас проверка. Кашето кой ще вади, кой ще изкара. Ти хубаво ще вадиш, ма накрая кой ще кара. Дига се по шилка, гориво без нешилка. Идваш с колата, си тръгваш на носилка. Он си там, как ти беше името, бе? То си. Не знам кой ще кара, бат, чоро ще се вози. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара си, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара.
Карай да му да кара се, някъде ще не закара. Никъде да карам. Ти си пиян и нямаш книжка. Кой ще кара колата, този дет не му и да кара. Кой? Що ще кара, щото някъде ще на закара. Айде му се кара да взима да кара. Карай. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай да му да кара се, някъде ще не закара. Намерих автобус, намерих цяла гара. Обаче не намерих кой колата ни да кара. Имах си китара, свирих си дандара. Цитата ми цигара и болеше ме фара. Колата не е моя, колата не е твоя. Не знам, не го познавам, качи ма зад завоя. Его, и шофьора не дойде. Тък му щях се качвам, да карам без ръце. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай да му да кара се, някъде ще не закара. Държи, люти, търпи, убий го не бара. Държи, реди, дори и да няма кой да кара. Тук при нас е размазана картината. Бас, мечо, бас, газ, това марината. Ръчна качна, върти стичи. При мен върви, при тебе работата си закучи. Е бил, че не се научи. Като не дава, няма как да получи. Кой ще кара колата, той не може да кара. Карай да им да кара се, някъде ще на закара. Кой ще кара колата? Той не може да кара. Карай да му да кара се, някъде ще не закара. Газ перачка, слиза крива крачка. Схемата бачка, минава, има ли пачка? Кои сте ви, бе? Кой кара тази кола? Ви документи, лични карти имате ли? Бързо полицейска кола за проверка. Кашето кой ще вади, кой ще изкара. Ти хубаво ще вадиш, ма накрая кой ще кара. Дига се по шилка.